Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Миналата година не беше добра за отношенията между България и Република Северна Македония. Заради различна интерпретация на исторически факти, нашата съседка не получи подкрепата ни за преговорната рамка с Европейския съюз. След началото на 2021 година се случиха някои събития в Северна Македония, които изискват задължителен коментар. Беше горен публично българският национален флаг, действие на което македонските власти отговориха с арести. В три района на страната пък беше възстановено изучаването на сръбски език, макар и само в факултативна форма. Днес мой гост е Кирил Илиев от Института по балканистика към БАН. Останете с нас, започваме. Кирил Илиев вече в студиото на Военния телевизионен канал. Добър вечер. Добър вечер и благодаря за поканата. Господин Илиев, нека да започнем с новостите, ако разбира се има такива в двустранните отношения между България и Република Северна Македония след началото на настоящата година. Бих казал, че последните няколко седмици и събитията, случили се през тях, успяха до голяма степен да демаскират част от реалната позиция и реалната политика, която провежда Република Северна Македония, не само спрямо България, спрямо Сърбия и спрямо съседните си държави. Неведнъж тук при вас, във вашето студио, сме имали възможност да коментираме и да се опитваме да анализираме какво засилва сръбското и руското влияние в Република Северна Македония, какво го отблъска, какво го държи на страна, какво го засилва по някакъв начин. Това, което обявихте във вашия анонс за изучаването на сръбски език в три общини, е само едно парче от пъзела. Да. Всъщност, това, което се случи преди няколко седмици, мисля, че на 27 януари този акт на Зоран Заев да поздрави сръбския народ и сърбите в Република Северна Македония с техния национален празник, празнуването на Свети Сава, всъщност е много красноречив за това какви са реалните нагласи на обществото, на политическия, на обществения елит в Република Северна Македония. Както видяхме, към неговия призив се присъедини Християн Мицковски, т.е. двете партии абсолютно могат да си импонират, когато става въпрос за това да затоплят отношенията с Сърбия, да по някакъв начин да покажат и да демонстрират своето уважение спрямо тази държава, което е много показателно на фона на това как се отнасят спрямо България и спрямо, примерно, когато трябва да се тълкуват събитията от около Втората световна война, или когато трябва да се каже, че българите са окупатори или са навредили по някакъв начин. За сметка на това, когато трябва да се кажат, примерно, какво се е случило с македонците, т.е. с българите в Македония, отстъпването на сръбски войници в 1913 година, тяхното връщане след края на Първата световна война, за мъченията, гоненията, които са извършени, за репресиите, за униженията, побоищата. Всичко това остава тема табу в политическата риторика и на ВМРО ДПМН, и на съда само. Сега, важно е да уточним. Вие, доколкото ви разбирам, възприемате този поздрав, който е отправен във връзка с Свети Сава към сръбското малцинство в Република Северна Македония. Не толкова към самото малцинство, а по-скоро към някакъв знак към сръбската държава. Мисля, че и към двете. Само си представете след няколко седмици, след няколко дни е 3 март. Дали ще има такъв поздрав към България и към българите в Република Македония? Хижда не е за 3 март. Дали ще има такова нещо за 6 септември, за 22 септември? Дали ще доживеем да чуем от устата на министър-председател един поздрав спрямо българите в Македония, пък било то дори да е за 24 май, за празник, който може да се разглежда в по-общ смисъл. Но пък тук е важно, господин Илиев, да имаме предвид и това, че в Република Северна Македония има признато сръбско малцинство, което, доколкото на мен ми е известно, включва около 30 000 души. Докато ако България има нагласата за признаване на българско малцинство в Македония, от наша гледна точка това до голяма степен би било нонсенс. Аз не очаквам някога, което е да е българско правителство, да подходи по този начин. Много често съм разсъждавал по този въпрос за себе си лично.
дали трябва или не трябва да признаем, да поискаме признаване на малцинство. Всъщност, да, действително, до сега сме поддържали тезата, че не трябва да се борим за такова признание. Но когато съм разговарял с хора от Македония, те, или поне тези, с които съм говорил, ми споделят, че според тях е по-добре да бъде признато такова малцинство, да бъдат записани в Конституцията и оттам нататък, стъпка по стъпка, да се борят за своите права и за възможностите да ги реализират в рамките на Република Северна Македония. Нещо, което виждаме колко успешно правят албанците, макар да са така доста повече, поне открито заявените, и което правят и сърбите. 30 000 души не е толкова голяма бройка. Да, може би това, което казвате, би било един прагматичен подход, но ако се стигне до конституиране и то на конституционно ниво, както вие казвате, това на практика няма ли да означава отказ от общия произход на населението в България и това в Северна Македония? Значи, доколкото съм запознат, ние признаваме актуалните реалности и признаваме правото на самоопределение на гражданите на Република Северна Македония. Актуалните, да. Това е абсолютно задължително и логично. Разбира се. Другото е обект на работа и функция на работа на историческата комисия, която трябва да определи какви са въпросите, които по някакъв начин трябва да бъдат решени, по някакъв начин трябва да бъдат доизяснени между двете държави на базата на документалните извори от съответния период. Но пък документалните извори от съответния период са съвършено ясни. Произхода на македонското население, изключвам, разбира се, албанската част от него, е същия такъв, какъвто е на българите, на населението в България. Сега това можем да го интерпретираме през много исторически фигури, може би най-ярката от тях е Гоце Делчев. Много силно впечатление ми прави последно време, когато действително върви този дебат за това, налагат ли се сръбски тези в македонското общество, доколко те се налагат и от кого се налагат. За македонизма неведнъж и за неговият генезис неведнъж сме имали възможност да коментираме и във вашето предаване, но последно време така, четяйки част от трудовете на един сръбски географ, учен, пък и политическа фигура, Йован Цвиич, намерих една много интересна теза, в която той разказва, че името българи не носи народност на принадлежност в времената на 19 век, а означава селянин, рая, прост човек, човек, който е славянин, но който не е част от българската народност. Ако относим тази теза и ако направим една историческа аналогия в ден днешен, същият аргумент се използва от политическите фигури, пък и от колегите историци в Северна Македония да оправдаят факта, че Гоце Делчев, че Дамян Груев или че някой от другите лидери на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, пък и на възрожденците от Македония, че са се декларирали като българи с контратезата, че това не значи народност, а значи човек, който е против гръцката патриаршия, човек, който по някакъв начин се опитва да се бори срещу нея и може би случайно е попаднал в структурите на българската екзархия. Всъщност Цвиич в своите трудове казва, че македонците не са нито българи, нито сърби, че те са нещо трето, че те са славяни по своя произход, но не са формирали своя народност, която те първа те ще трябва да превърнат от народност към нация. Не казват ли това днешните македонски политици, които казват, че македонската нация се е формирала най-късно на Балканите, че през средните векове тя е мимикрирала тук към сърби, тук към българи, но не е могла да формира собствена държава и именно поради това тя най-късно е създала своята модерна нация. Добре, но това, като го вземем в предвид и го разположим в контекста на конституционно признато малцинство, за каквото вие споменахте по-рано в нашия разговор, докъде бихме могли да стигнем? Значи, дали трябва ние да
подходим по този начин, да се опитаме да се преборим за признаване на наше малцинство. Това трябва много внимателно да бъде обсъдено с българите в Република Северна Македония. Като водещо трябва да бъде това, как те биха се чувствали по-добре, как биха се чувствали по-защитени, как техните права биха били по-гарантирани, как тяхната свобода на словото, свобода на свободно заявяване на тяхната национална принадлежност. Да кажем граждански права. Граждански права и така нататък ще бъдат гарантирани. Да. Това трябва да бъде на първо място и наистина си заслужава да се сундира тяхното мнение по този въпрос и сетне да се решава как е разумно да подходим в тази ситуация. От това, което казвате, аз оставам с впечатлението да ви кажа направо, че проблема тук от страна на Република Северна Македония, разбира се, не е толкова само в управляващите в момента или само в тези, които в момента са опозиция. Той има някакъв обществен характер. Ами, вие много добре знаете, че политическите фигури, политическите партии изразяват най-често това, което гражданите очакват да чуят. Това, което казва Зоран Заев, очевидно е очаквано да се чуе от местното население и то го приема приема го бравурно и без никаква... Аз поне не чух по някакъв начин той да е нападнат заради това, че е поздравил сърбите по случай Свети Сава. Не казвам, че има нещо лошо в това, но представете си каква ще бъде реакцията, ако поздрави българите за 3 март. Ами аз се надявам в обозримо бъдеще да се стигне до едно такова поздравяване, което би ни дало възможност и да видим каква е реакцията. За мен това би представлявало не по-малък интерес, отколкото представлява за вас. Всъщност, така и друг път съм имал възможност да кажа, когато става въпрос за България и за отношенията между Северна Македония и България, политическият елит в Македония умее да се консолидира върху една позиция. Mm-hmm. Тоест, нямам много големи нюанси от това, което казва Зоран Заев и това, което казва Мицковски и това, което върши като политик. Да, ние казахме, може би Зоран Заев направи сериозни постъпки да стопи ледовете между България и Северна Македония, но нима бе построена някаква магистрала или пък пътищата да бяха реставрирани, нещо да се свърши по отношение на коридор номер 8. Сега се вдигна много шум, че БНТ-4 е щяло да се излъчва в Северна Македония и то в част от кабелните оператори там, не всички. Мисля, че това е твърде скромно за амбициите и целите, които бяха поставени с встъпването му в власт. Сега, когато обаче си член на НАТО, каквато е Република Северна Македония, когато се стремиш към членство в Европейския съюз, това означава, че имаш някаква стратегия за развитието на държавата си. И тази стратегия би трябвало да сближава Република Северна Македония много повече с България, отколкото с Сърбия. Защо според вас това не се осъзнава? Или поне не личи да се осъзнава от политическия елит като цяло в Северна Македония? Защото когато Зоран Заев се опита да направи стъпки към България и по някакъв начин да потърси приятелството с България, пък и с българите, обществото реагира много лошо и така агресивно и той започна да губи от своя рейтинг. Сега, когато Заев, пък и други функционери от СДСМ се опитаха да втвърдят тона спрямо България, неговия рейтинг и рейтинга на партията се вдигна. И именно поради тази причина... На ВМРО-ДПМНЕ имате предвид. На СДСМ. На ВМРО-ДПМНЕ традиционно е антибългарски, възможно най-краен и най-неприятелски спрямо България. Това не го отричам по никакъв начин. Но това да бъдеш нападателен и остър спрямо България носи политически дивиденти, носи повече гласове. Именно поради това албанските партии също засвириха на тази тънка струна на антибългаризма в Северна Македония и част от лидерите, които традиционно са били добронамерени спрямо България, започнаха да се превръщат в нещо като рупори на македонизма и на този така характерен неприятелски тон в Северна Македония спрямо България.
А значи ли това, което казвате, можем ли да го интерпретираме еднозначно, че за албанската общност в Република Северна Македония тези търкания направо, можем да кажем, все по-понижаваща се точка на отношенията между тяхната страна и нашата, не са проблем? Те не са проблем до толкова, доколкото могат да намерят съюзник в България по направлението изток-запад, тъй като традиционно, а и чисто исторически, по ред причини България и българите, албанците са намирали допирни точки, да, които да ги сближават, било то срещу Сръбското кралство, било то срещу Югославия и така нататък. Тоест, ние се явяваме нещо като естествен съюзник за тях. Въпросът е, че на местно ниво това да говориш приятелски спрямо за България, да се опитваш да бъдеш добронамерен, носи негативи. И от това се опари за един села, който беше кмет на Струга, но не успя да спечели втори мандат, ако не се лъжа, именно защото беше така, определено беше приятелски настроен спрямо България и мисля, че това му изигра лоша шега, когато той отиде на балотаж и загуби, но не загуби заради албанските гласове, които не са го подкрепили или подкрепили заради това, че е българофил, загуби заради това, че македонци там подкрепиха другия кандидат. Добре, правим кратко прекъсване, веднага след това се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с Кирил Илиев от Института по балканистика към БАН. Господин Илиев, нека да поговорим в началото на втората част на предаването и за този неприятен случай, когато на нещо като селски панаир, доколкото така съм запомнил, в Република Северна Македония беше горен българския национален флаг. И факта, обективният факт, че след това македонските власти извършиха арести във връзка с това действие, което все пак трябва да го интерпретираме според мен като някакъв положителен знак към нашата страна. Първо, самият акт представлява някакъв апотеоз на българофобията, такова нещо да запалиш флаг. Да, самият акт сам по себе си е ужасяващ. И да се радваш, че гориш флаг на чужда държава и от хората около теб никой да не излезе и да се възмути, да, така да се опита да те възпре, е много показателен. Това, че има арест и така бърза реакция, разбира се, е правилна стъпка и правилна насока, но може би твърде много избояха така чувствата, усещанията и благодарение на някои не особено добронамерни политически фигури в Северна Македония, които се опитаха да кажат, че сега ще се опитваме да правим от македонците българи, че се опитваме да сменим тяхното национално самосъзнание, че се опитваме по някакъв начин да им забраним да бъдат това, което са. Използвам вашата трибуна, вашето предаване, тъй като знам, че често ни гледат в Северна Македония през YouTube канала. Никой в България, уважаеми приятели от Северна Македония, не желая да забрани да бъдете такива, каквито искате да бъдете. Никой не иска такива, да смени... каквито се самоопределяте. Каквито се самоопределяте. Никой не иска да сменя вашето национално самосъзнание. Имате право да бъдете такива, каквито искате да сте и ви, и вашите деца, близки, приятели. Въпросът, който стои пред нас и който трябва да решим по някакъв начин е да видим как можем да направим историята по-близка до актуалния, до истинския прочит, такъв какъвто е оставен в архивите, по оригиналните документи и на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, и на възрожденците от Македония. Да видим по какъв начин можем да се достигнем до истинската история, тъй като най-добрият антидот за манипулираната, фалшифицираната история, повече история на база на документите, такава каквато трябва да бъде. И аз мисля, че това е нещо, от което никой няма да пострада, на никой няма да навреди, на никой няма да се случи нищо лошо, ако разгърне оригиналните архиви и прочете вътре какво ни е оставено като документално наследство. Професор Драги Георгиев преди няколко месеца в едно свое
участие, мисля, че беше по едно от радията в Република Северна Македония, каза, че е време да се признае като обективен факт, че съществуват писма, в които Гоце Делчев се е декларирал като българин, че има документи, които са били обект на манипулация, т.е. където е пишел българин, терминът е бил по някакъв начин лустриран с термина македонец. Нужно е да видим кои са тези документи, които са били обект на някаква подмяна, на някаква манипулация и да дадем възможност на хората в Северна Македония да прочитат оригинала. Сега като казвате за Драги Георгиев и за това, че той самия признава, т.е. Изразява някакъв стремеж към признаване на това, че в самите документи са били заменени термини българин с македонец, не е ли още един нонсенс, господин, или е факта, че от една страна македонизма твърди, че българин е нещо различно от това, което би трябвало от историческа гледна точка да се признава, а от друга страна, успоредно с това, термина се заменя с термина македонец. Много хубав въпрос ми задавате. Всъщност цялата история, поне от историческа гледна точка, пък и от всякаква на македонизма, е пълна с логически противоречия. В Република Северна Македония има една личност, Кръстът Петков Мисирков, която е издигната в икона. Та тази личност така често се лута от македонист сърбоман до българофил и български националист. Тя Мисирков първо учи в Белград под името Кръста Петкович. След това заминава да учи в Петербург и там вече така под знака на русофилията, ту се обръща към българската, ту към македонската страна, ту търси своите български корени, ту македонските. Но малко след като той се завръща от Петербург в София, беседите, които и статиите, които е писал там, той в София издава под формата на една книга за македонските работи, да, което е неговият капитал в труд. Всъщност той е познат най-вече чрез този труд. Точно така. Вътре в този труд, за съжаление, оставам с впечатлението, че малко хора са чели тази книга и какво е писал този човек. Вътре в тази книга той яростно атакува вътрешната македоно-одринска революционна организация, тогава под името ТМРО, и дори се позволява да хули, да обижда организаторите на Илинденско-Преображенското въстание, т.е. той се обявява против тях и казва, че тези хора ще създадат някаква българска фирма, буквално това казва, и се стремат да направят българска Македония, като ги атакува заради тези си позиции. Е, как може от една страна той да бъде на пиедестал, този Кръстът Мисирков, от друга страна и Гоце Делчев да бъде на пиедестал, и Даме Груев да бъде на пиедестал, при положение, че Кръстът Мисирков атакува тези хора, казва, че така с организацията ще направят българска Македония. Не е ли шизофрения това? И единия, и другия. Има един много важен момент, според мен, поне в тази ситуация, в която се намират отношенията между България и Република Северна Македония. И това е наличието на влияние върху тях от страна на, най-общо да се изразят така, трети сили, които са извън Балканския регион, които са и извън Европа като цяло. Знаете, предполагам много добре твърденията, че чрез различни канали тук и в Северна Македония, в България, те казват Гоце Делчев е българин, македонците злоупотребяват с него. В Македония, в Република Северна Македония, пък казват, българите искат да ви вземат най-големия национален герой. Има ли как, господин Илиев, България и Република Северна Македония заедно да се справят с такъв тип влияние? Много трудно, не казвам, че е невъзможно. Македония сама по себе си е много важна като географско разположение. Знаете, че през нея минават част от ключовите коридори, които по някакъв начин си съперничат, коридор номер 10 и коридор номер 8. Да. Като България има стратегически интерес да развива коридор номер 8, за съжаление, който е в абсолютен застой, няма да се посвеня да кажа. Всъщност, нека да кажем за зрителите, коридор номер 8 свързва България, Република Северна Македония и Албания. Албания и Италия, доколкото знам, започва от Италия, през Албания, през Република Северна Македония до Бургас. И до Варна. И до Варна. Това е коридор, който мисля, че трябва да бъде от стратегическо значение за нас, и тази връзка
Така, дай Боже, да положим повече усилия, да убедим и нашите европейски партньори, пък и в Северна Македония, да повярват в нея, че това е един шанс и за икономическо развитие за цялата страна, и за така извеждане на нов етап на отношенията между Република Северна Македония и България, пък и тези между Република Северна Македония и Албания. Да, и аз затова изведох в рамките на моя въпрос, че и Албания е част от коридор номер 8, тъй като все пак Албания има малко по-различно поведение от Република Северна Македония и всъщност от нея, според мен, поне особено на този етап, можем в по-голяма степен да очакваме стремеж към реализацията на този коридор. Трябва да си признаем, че последните години забелязваме, или поне това е моето мнение, доста грамотен политически елит, който така стои начело на тази държава. Много прагматично и много методично успяха да реализират своите стратегически интереси в съседните държави на Албания. И мисля, че това е само началото, което видяхме от тях. Тепърва те с тази методичност ще надграждат своите цели и своите интереси в съседните държави. Разбира се, че можем да очакваме повече елемент на практичност там, но съгласете се, те не носят такива нерешени проблеми със съседните си държави, чисто исторически, каквито имат Република Северна Македония и България. Така, за финал да ми отговорите, въпреки неприятната ситуация, в която се намират отношенията ни с Северна Македония в момента, в рамките на следващите седмици, месеци или пък дори ако вземем като цяло 2021 година, можем ли да очакваме някакъв пробив? Има ли откъде да предположим, че може да се появи някаква светлина в тунела? Лично аз не съм оптимист, ако трябва да бъда честен. Това, което идва като послание от Република Северна Македония, е, че те ще ли да изчакат да минат изборите тук, когато нещо щяло да се промени, да се обърне и така нататък. Може би Зоран Заев се надява тук да спечели Българската социалистическа партия, от което са от едно политическо семейство, и по някаква интернационална линия да намерят общи така допирни точки, нещо, което дълбоко ме съмнява. Надявам се час по-скоро да осъзнаят, че 85% според част от социологическите проучвания тук от българите смятат, че темата Македония е много важна, че имаме много работа да свършим с тях. В България живеят няколко милиона души, които са наследници на родове от Македония, и няма така лесно да се откажат от паметта на своите дядовци. И аз мисля, че не би било особено разумно от тяхна страна да очакват каквото и да било като някакво алтернативно развитие в политическия живот в България, предвид именно на факта, който и вие изразихте. България на практика по македонския въпрос има консенсус. Господин Илиев, благодаря ви, че бяхте гост на военния телевизионен канал тази благодаря вечер. Благодаря за поканата, за мен беше удоволствие. Което означава, че ще приемате поканите ни за напред. Разбира се. Хубава вечер ви желая. Хубава вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер и хубава и събота и неделя с програмата на военния телевизионен канал.